Здравейте! Това е първият епизод на Нека играем Майнкрафт. И така. Ау! Опала. Добре. Сега какво ще правиме? Ако може, ще започна поредица на тази игра. Трябва да чупа дърво, защото скоро ще дойде нощта и не знам много за тази игра. Не знам само това, че скоро ще дойде нощта и някакви зомбита. Не знам. Това знам. Така. Как се чупи дървото, не знам. Как се чупи? Не знам. Така. Чуп-чуп. Ще се видим когато чупя. Когато се чупя. Колко така. Така, готови сме. 10 дървета. Не беше толкова трудно. Сега тук това. Добре. Това ако сложим тук. Това ако разбирам. Добре, какво ще стане? Добра, е така. Чувал съм, че има крафтинг тейбъл, макар. Ето. Добре. Защото не съм много така. Добре. О, не, два. Уф. Изкъпих се дърветата. Добре. Така ще направим. 32 ще стигнат за... Няма да стигнат. Така, окей. 52 ще стигнат. Или няма. Стигнат. Уф. Заклещих се. Долу как... Знам как се игра. Само един път съм играл. Под вода. Така. Нагоре бе. Добре. Добре ми. Добре. Това какво е това? Пустиня? Да, пустиня. Добре. Тая пустиня не ми допада. Подводен свят. Я да видим подводния свят. Трябва да намеря някаква скала. Това става. Някак си ще успея, не знам. Аз за какво ги събирах тези дървета, като мога в скала си направя къща. Така, се опитам да направя нещо, като нещо. Къща. Чакайте, чувал съм, че може да се прави нещо като такива кирките. Сега ще видим. Добре, чакай. Май трябва да го сложа това, за да си създам от него. Ама нямам съчки. Трябва съчки. Ето съчки. Съчки са. Ще правя кирка. И меч. Чуве. Идеално. Има и брадва. Съм чувал. Аз сам съм чувал. Добре. Има и брадва. Ама аз нямам достатъчно такова да си направя брадва, май. Има ли как осветление някакво? Вратичка, чай да видя врата дали мога. Трябва пак да сложа това. Добре бе, това ще ми е тук, ще ми стои. Моята не знам си каква къщичка. Така. Вратичка. Чакай, аз мога и камен. Добре. Мога да се направя кирка. И лопата. 4 меча. И брадва. И още един меч. И врата. Те ми даде 3 врати. И тук, което не ми така. Така. Не така. Уи. Така. Сега не трябва да се бавя, трябва да се сложа вратичката. Тези зомбита, знаете ли какви са гадли. И легло трябва да видя как да си направя.
Добре. Може би за сега ще обикарам тук. Знаете ли какво? Та нощ ще бъде интересно. Това няма да ми е къщата, няма да съм страхливец. Ще бродя из света. Напълно ми трябва лодка. Трябва ми лодка. Добре, как се прави лодка? Но да е нещо от дърво. Добре, лодка. Къде си лодко? Лодка. Трябва ми лопата. Аз нали имах лопата, бе? Да, си имам лопата. Добре, тази лопата си слагам тук. И сега ще видим дали може. Имам лопата. Писа ми вече. Добре, лодка. Няма. Добре, разбирам. Почвам да бродя из света. Така. Добре. Ще те убия. Взема сега. И балари. Така. Съчки. Това може да дава съчки някой път. Чувал съм и това. Аз всичко съм чувал. Ето съчки. Това са Мумен съчкар. Така. Качвам се на холма. Идва нощ. Идва нощ. Трябва да бягам. Защото идва нощ. О, идва нощ. Ау. Идва нощ. Къде ми беше хълма? Къде ми беше къщата? Идва нощ. Добре, де. Все пак ще се опитаме така да направя. Това ще пада. Не, така няма да стане. Ще трябва да се запая над земята. Така. Хопала. Каза. Не, паднах от къщата ми. Какво да правя? Вие така ще направя. И сега ще трябва да щупя този блок. Така. Добре. Трябва да паднем от къщата ми. Къща! Кой бе зомби? Ти мислиш, че ще ме убиеш ли бе зомби? Кома е зомби? Аре бе зомби! Зомби! Аре бе зомбита! Да умря. Аре бе, това ме зомби. Аре бе зомби! Ела се биеш като мъж бе зомби! Аре бе зомби! Не мога да. Аре бе зомби! Ще закопая бе зомби! Закопах ли те бе зомби? Аре падни ми в капана бе зомби! Аре бе зомби! Зомби! Паяк! Какво си ти? Добре. Няма да се кача. Затова ще
Ох! Слушам му ближа, зомби. Бе, зомби, зомби. Паяк, зомби, зомби. Ох! Не. Марк. Това ще е за днешния епизод. Умирайте, бе, зомбита. Ох, не. Чупи, моля ти се, чупи. Паяк, не ме гледай. Добре, това ще е на днешния епизод.